гости, приятели, симпатизанти. Добре дошли на всички от Стара Загора, извън Стара Загора. Чудесно е, че отново сме събрани заедно и можем да бъдем в църква, да слушаме Словото на Бога, да се молим, да даваме. Това е важно. Така, преди да чуем Словото Божие, би искал да направя едно нещо. Забелязвам, че много от нас не си носят Библия на църква. И имам едно специално послание от вашите Библии към вас. Посланието е следното. Липсвате ни. Липсваш ми. Това е посланието на твоята Библия към тебе. Трябва да ти кажа, че така ли е, че твоята Библия е доста самотна, но в неделя сутрин се чувства особено самотна, когато не я доведеш на църква. Така че ще помоля всички, които си носят Библиите, да си ги вдигнат и да направим една молитва изповед. От тук нататък все така ще правим. За да си носите Библиите. Това е духа на реформацията. Реформация има заради това нещо, приятели. Не заради нас. Нас може и да ни няма и прах, реформация ще има, защото Словото на Бога е живот. Така че нека да се молиме с молитва и изповед. Аз ще казвам, моля ви, повтаряте след мене. Господи, вярвам в Словото Ти. То е сила и живот за мен. Светлина. Господи, благодаря Ти, че го имам. Нека да оживее в мен и днес. И да ме води в пътя, който си определил за мен. Амин. Обичайте Библията си. Преди известно време един мой приятел ме попита, тая е твоята Библия, макар че това не е точно тая Библия, с която бях преди. Другата ми Библия изглежда доста по-незрачна. Аз по необходимост трябваше да я смена. Вика, ами много си немърлив, бе. Какво е това отношение? Гледай колко е мръсна тая Библия. Вътре като отвориш на драскана, смачкана, почертана, олющена от... Аз казвах ми от четене. Трябва да ви кажа, че Бог не иска да си пазим Библиите, смисъл в който да си сложим там на рафта и само като прочетем Библия и тук е хубаво да ни стана сърцето, а пък никога да не сме отваряли. Има много такива православни християни, които си купуват Библия и вярват, че като я сложат там на видимо място, някакси ги пази срещу уроки. А тя, най-лоша урока е да си имаш Библия, никога да не си я чел. Това е ужасно. Това е ужасно. Та, да пристъпим към Словото Божие. Битие 32 глава, бих искал да ви прочета от 22 до 30 стих включително. Битие, първата от Моисеевите книги, 32 глава, 22 до 30 стихове включително. И като стана през нощта, взе двете си жени, двете си слугини и 11-те си деца и премина брода на Ябок. Взе ги и ги преведе през потока и прекара всичко, което имаше. А Яков остана сам. И един човек се бореше с него до зазоряване. И като видя човекът, че не му надвива, допря се до ставата на бедрото му и ставата на Яковото бедро се измести, като се бореше с него. Тогава човекът каза, пусни ме да си отида, защото се зазори. А Яков каза, няма да те пусна, докато не ме благословиш. И човекът попита, как ти името? Отговори, Яков. А той каза, няма да се наименуваш вече Яков, а Израил, си реч, боже се с Бога, защото си се борил с Бога и с човеците и си надвил. А Яков го попита, кажи ми твоето име. И той каза, защо питаш за моето име? И благослови го там. И Яков наименува мястото Фануил, което значи Божие лице, защото казваше той, видях Бога лице в лице и животът ми бе опазен. Амин. Един невероятен случай, една невероятна случка, толкова невероятна, че писателя на Битие дори не се опитва да я тълкува, а просто ни я предава такава, каквато му е казана. Има много неясноти и много двусмислия в тая случка. И аз до известен смисъл ще се опитам да извадя някои изводи за самите нас, ще се опитам да интерпретирам това, което е написано. Но случката е невероятна. И понеже е невероятно, аз се подбрах, за да разсъждаваме върху нея тая сутрин, тъй като миналата неделя започнах един нов цикъл от проповеди, които озаглавихме вярата, теория на невероятностите. Като започнахме с разсъждението, че онзи човек, който вярва в Бога, онзи човек, който е на Божия страна и на чиято страна Бог е,
чрез силата на вярата, която притежава към Бога, може да се надвиси, да се извиси, т.е. над обстоятелствата на този свят. Може да излезе от сферата на общо приетото, на общо допустимото, на закономерното, ако щете, и да излезе в една съвършено различна сфера, в която Бог е Господ. Защото Бог, който е Творец на небето и на земята, на видимото и на невидимото, живее в живота на човека, който вярва в Него, и може да размести обстоятелствата в полза на този, който вярва в Него, по един неочакван, невероятен начин. Миналия път започнахме с онова противоречиво, като че ли на пръв поглед становище, което Христос каза на своите ученици, които от една страна, което от една страна беше упрек, от друга страна беше уверение. В момента, в който апостолите му казаха: Господи, придай ни вяра, той им каза: ако имате вяра, колкото си напълва зърнце, истина ви казвам, ще кажете на тая черница, в Евангелието на Лука или в Евангелието на Матей и на Марка се казва, на тази планина, и тя ще се премести от мястото си и ще се хвърли в морето. Никой от нас не е свидетелствал подобно разместване в физическия свят и, разбира се, ние се опитахме да извадиме някакви заключения, какво всъщност Исус има в предвид, когато казва всичко това. Като говорихме, че Христос на първо място иска да ни каже, че няма нищо невъзможно за този, който вярва в Бога. Няма обстоятелство и няма ситуация, която да не може да бъде изведена до добър край, ако човека е с Бога. Като дадохме много примери, в които в Стария Завет, особено, Бог е заставал на страна на своя народ и е направил невъзможни неща, за да ги изведе от робство и да ги постави в една обещана земя, която им принадлежи. Та, говорейки за вярата, ние продължаваме да разсъждаваме за това какво е вярата, защото е писано: праведният чрез вяра ще живее. Посланието на Римляните, 1 глава. Това е цитат от Стария Завет, в който още пророците са съзряли истината, че човек не може да се спаси чрез закона или чрез дела, които извършва изисквания от закона, но чрез вяра в Бога. Значи, един от основните постулати на реформацията е, че чрез вяра се спасяваме, не чрез дела, но по благодат. Така че за нас вярата е особено необходим елемент, особено важна сила или особено важен мотиватор, за да живеем ние живота си правилно. Но тук има един друг важен въпрос: а що е вяра? Интересно е, че понякога ние приемаме готови дефиниции, като че ли, изричайки една дума, приемаме готови такива усещания, убеждения, дефиниции, които някъде витаят в пространството, без дори да се замислим за тях. Вярно е, праведният чрез вяра ще живее, но що е вяра? Тук вече е сложният момент. Ясно е, че ако имаш вяра, и че ако тая вяра е както трябваше, живееш чрез нея. Но що е вяра? Миналия път говорихме за чудотворния аспект на вярата и за това, че чрез вяра човек наистина може да се извиси над обстоятелствата и над неща, които ни ограничават, неща, които сме възприели от света около нас, които ни казват, че това е така, че това е така, че това си принадлежи тук, че онова е там, че слънцето изгрява сутрин, залязва вечер, че планините са непоклатими, че определени неща не могат да се направят и така нататък. Във вяра човек живее над всичко това. Тази вечер, по-скоро тая сутрин, штракането на касетата просто ми пристрака тук някакво колело в главата и моментално отивах измерението на вечерните си проповеди. Но тази сутрин бих искал да разсъждавам за един друг аспект на вярата, който със сигурност не е просто библейска истина, а житейска истина. Вярата като борба. Вярата като борба. Това е темата на моята проповед. Колко по-подходящ пример за една подобна теза, освен този, който прочетохме преди малко. Яков, който е втория син на Исак, но откраднал бащиното си благословение, откраднал първородството на своя брат, има безброй много причини да се чувства гузен да живее в бащиния си дом, затова той е принуден да емигрира. Или да отида на горбет, както казваме ние. В търсене на жена, в търсене на някакво друго щастие, някъде другаде. Но след дълги години, след като лъжеца Яков също бива излъган и след като си получукал главата малко и живота го е научил на мъдрост и го е научил, че има някои неща в междучовешките взаимоотношения, които
трябва да бъдат съхранявани в името на добрия живот, в името на добрите взаимоотношения, в името на това благоволението на Бога да бъде върху един човек, вече е готов да се върне. Има две жени, две слугини и 11 деца. Достатъчно имот. Успял. Благословението на Бога е било с него. Години по-късно той се връща с усещането или с надеждата, че неговия брат, който е първороден, но който е лишен от първородното благословение, е забравил. Тъй като по стара изпитана процедура времето лекува. Яков се надява, че времето излекува гнева на брат му. И се връща. По пътя на връщане към бащиния си дом, от далечни земи, Яков минава през едно място, което е наречено поток. Не знаем какъв поток е точно, но явно процедурата на преместване на имущество, жени, деца и така нататък е била сложна. И вероятно Яков се уморил и е решил да остане за известно време в усамотение. Вечерен час е, слънцето залязва, Яков остава сам. И изведнъж, незнайно откъде, се появява някаква фигура, която в разказа е наречен човек, но по-скоро ще разбереме, че това не е толкова човек, колкото някакво ангелско същество или същество, което носи божествена сила в себе си. И започва, без да обяснява на Яков, да се бори с него. Борбата продължава цяла нощ. Думичка, тези две личности не си обелват до зазоряване. Очевидно, човека, който се бори с Яков, е видял, че няма да излезе на глава с него. Слънцето започва да изгрява и тогава тази фигура казва на Яков, пусни ме да си отида, защото се зазорява. Понеже Яков упорства, се налага бедрото му да бъде извадено, ставата му да бъде извадена от място, за да може Яков да бъде умаломощен, така да се каже. Но Яков въпреки това упорства и казва, не, няма да те пусна, докато не ме благословиш. Това е първият момент, в който разбираме, че Яков прозира, че той човек е не просто случайен човек. Не е просто някой ханаанец, който е излезнал да се разхожда и като че ли е намерил оплаха за себе си и за своята сигурност в лицето на Яков и затова е трябвало да се справи с него. Това е същество, което има божествено благословение. Затова Яков, който от рождението си, да, подчертавам дебело, от рождението си е борец за благословение, се бори с този човек и казва, борбата ще е безсмислена, ако ти не ме благословиш. Всъщност, в борбата на Яков с това същество, с тая фигура, с този човек, ние разбираме за естеството на вярата. И най-вече как вярата намира приложение в живота на човека. Да, в това едно събитие, в което Яков се бори с някой друг до зазоряване, ние разбираме, че всъщност вярата в Бога и вярата, че обещанията ни принадлежат, не изключва трудности. Не изключва обстоятелства, които ни казват нещо по-различно. Най-вече не изключва борба. Напротив, вярата е борба. И вярата е не само убеждението, че благословението ти принадлежи, но силата да стигнеш до това благословение. Много от нас смятат, че в момента, в който Господ Исус Христос казва, ако имаш вяра колкото си напово зрънце и кажеш на тая планина да се премести от мястото си, тя ще се премести, забравя, че всъщност, докато човек придобие зрънцето си напово вяра, борбата е неуморима и жестока. И много от нас не успяват да преместят планини в живота си, не за друга, защото са отпаднали в борбата. Защото в обстоятелствата на живота са вдигнали ръце, предали са се и са казали, до тук, аз се опитах, не се получи край, не мога повече. Но, четейки писанията, ние разбираме още от живота на патриарсите, като Яков, например, че живота е една непрестанна борба, в която ние трябва да съхраниме и да достигнем обещанието, което ни е дадено от Бога. Благословението, което ни принадлежи. Разбираме, че човека във вярата не може да се отпусне, не може да се предаде. За момент не трябва да спре да се бори с обстоятелства около себе си. За съжаление обаче в църква ние се опитваме да изречеме магически формули, понеже вярваме, че това е вяра и като не се получи, се отпускаме. Но нека да ви кажа, нека да ти кажа, ако се отпуснеш, тук ще бъда малко саркастичен, ако се отпуснеш като кюфте, някой ще изпържи на скарата си. И не е само това, но ще реши съдбата ти на чаша бира. Влизали сте в офисите на големи хора и знаете как те решават съдбата на малодушните, нали?
Много хора експериментират с живота ни. Правят си експерименти. И трябва да ти кажа, че в момента, в който се отпуснеш, в момента, в който спреш да си търсиш правата, в момента, в който ти спреш да се бориш за онова, което по право ти принадлежи, някой ще те схруска. С мезе. Нашите шефове са готови да кажат, обичам те, с пържени картофи, с зеле, с ориз. Много от нас живеят в обстоятелства, които са неблагоприятни за тях. И въпреки това си казват, Господи, не съм ли твой син, не съм ли твоя дъщеря, не ми ли принадлежи най-доброто? Не искаш ли здраве за мен? Не искаш ли финансово благословение? Не искаш ли преуспяване? Да, Бог иска всички тези неща. Бог ни е дал тая обещана земя. Тя ни принадлежи, тя принадлежи на първородните. Но пътя до нея е дълъг. Пътя до нея е борба. Тъй, че вярата не е някаква магическа формула или не е някакъв трик. Не е идването на богослужение или молитвата пред Бога, не е като някакво вадене на зайче от празна шапка. Живота е борба. Борба за онова, което по право ти принадлежи. От тук започва вярата. Яков от отровата на майка си вярваше, че първородството му принадлежи. Някой ще каже как така от отровата на майка. Науката днес прави изумителни открития. Например, науката е разбрала, че плода в отровата на майката още в много ранни стадии на развитие проявява съзнание. Проявява усещане за околната среда. До известна степен има някаква емоционалност. Преживявания. Позитивни или негативни. Някои хора казват и учените всъщност казват, че бебето плачело в първите дни след рождението си, защото за пореден път преживява ужаса на раждането. Ние си мислиме, че то, понеже няма съзнание, не може да взима нравствени решения, нищо не преживява. Но нека да ви кажа, човека се оформя като личност в по-ранен стадий, отколкото дори ни е допустимо да помислиме. Таяков е един от случаите, които потвърждава това нещо. Това, че нямаме спомени за живота си в отровата, не значи, че не сме имали усещания. Бог така е направил, че човек по-късно да придобие способност за запаметяване на определени неща. Но още там, още вътре, ние имаме усещане за реалността. И знаете ли какво усети, какви бяха първите усещания на Яков? Че до него има още един, който със сигурност ще оспори правото му да бъде благословен. Защото в древни дни, благословението на бащата и на Бога, както и имота на бащата е принадлежал на първородния, по право. Още в отровата на майка си, Яков се чувства застрашен. Има конкурент за благословението. И благословението, дори да му принадлежи, няма да бъде придобито лесно. Истината е, че в раждането, не знам дали по вина на акушерките, или по вина на еди кой си, или без вина, Исав се ражда първи. Но Яков е декларирал още при раждането, че той няма да позволи на Исав тук-тока да има първородство. Ето защо при раждането, когато е изваден един от близнаците, от отровата на майката, ръката на другия, ръката на Яков, държи брат му за петата. И ако един е кръстен Исав, защото е много космат, другия е кръстен Пета, защото държи брат си за петата. Това всъщност значи Яков, 25 глава от книгата Битие. Но вижте, думичката пета има за цел не просто да възпомене факта, че е имало уникално раждане, в което едното детенце е държало петичката на другото детенце. А иска да разкрие вътрешната същност на характера на Яков. Яков е роден борец. Ти роден ли си борец? Или искаш някой друг да се бори за тебе? Ти се молиш за насъщния си хляб и казваш, Господи, дай ми насъщния си хляб, но знаеш ли, че той насъщен хляб трябва да се изработи? Че ти трябва да го изработиш. Очакваме да дойде велико благоденствие, в което хлябовете да падат от облаците. Хляб небесен, хляб ангелски. Искаме прекрасно правителство, което да работи за нас. А ние работим ли за правителство? Искаме държава, която да ни издържа, която да ни дава социални осигуровки, като майка-хранилка да ни сложи на гърдите си и ние да бозаем, да бозаем, да бозаем до забрава. А ние работим ли за държавата си? Вярата е борба, приятели. Колкото повече се бориш, толкова повече ще имаш. Колкото си по-силен, колкото си по-напорист, колкото си по-настоятелен, колкото си по-дързък, толкова по-близо ще дойдеш до благословението, което ти се полага. Защото Бог дава
Но ти сам трябва да стигнеш до това, което е дадено. Бог хранеше израелтяните в пустинята с манна небесна, но те сами трябваше да си я събират. Нещо повече. Израелтяните трябваше да преживеят самата лична съдба на Яков, който се бореше за благословение. Израел, 12-те племена, които щяха да бъдат наречени по името, което беше дадено от това ангелско същество на Яков, което значеше бореш се с Бога, защото Израел значи бореш се с Бога, също трябваше да преживее такава борба. И да преживее личната съдба на своя праотец. Значи Яков беше за дълго време извън дома си, така и Израел, 400 години в Египет. Дойде време, в което Яков трябваше да се прибере с покъщнията си в дома си. Оная земя, която беше обещана на праотец му Авраам, тя му принадлежи, там той трябва да живее. Там, само там текат мляко и мед. Там може да има благословение за него и децата му. По същия начин, 12-те Израилеви племена са извикани от Бога да се върнат от Египет в Ханаанската земя. Но вижте, тая земя им е обещана. Въпреки това обаче трябва да има сеч. Трябва да има меч, за да бъде тая земя придобита. Бог лесно може да ти каже, аз благоволявам да имаш работа. Това не значи, че в следващия момент ще ти звъннат по GSM и ще кажат, спечели конкурс, на който никога не се яви, имаш заплата, която е по-висока, отколкото си очаквал. И ти да кажеш, алилуя, слава на Бога. Израелтяните влизат в обещаната земя, минават Йордан и изведнъж пред тях се изправя една колосална стена на град, наречен Ерихон. Те си казват, леле, Господи, тук вече го закъсахме. В земята смела, като ги гледаме тия крепости, просто се чудиме какво правим тук. Господ казва, 7 пъти обиколете стената. Първи път добре, втори път добре, трети път добре. Колко пъти си ходил да кандидатиш за работа на едно и също място? Колко пъти ти трябва, за да се предадеш, да си кажеш, тук па не става работата? Е, няма да стане това, не ме чуват, не ме разбират, край. Просто Господ има нещо по-добро в предвид за мене. Не, по-добро в предвид за това да разрушат Ерихон, Господ нямаше. Обаче трябваше 7 обиколки. Разбирате ли? 7 обиколки. И на седмия път трябваше да извикат колкото им глас държи. Колкото въздух имат в дробовете. Всичко да си го изкрещат. Понякога човек трябва просто да се накрещи. Това е урока от Ерихон. Човек просто трябва... Значи, понякога терапията с крясък е много полезна. Нали знаете, има такава терапия. Понякога трябва да се караме. Въпросът не е дали се караме. Въпросът е дали се биеме. Разгневявайте се, но не съгрешавайте. Викайте си колкото искате. Освободете си напрежението. Понякога просто трябва да си кажем нещата, бе хора. По-добре е да сме гневни и да си викаме един на друг, отколкото да си поглъщаме болката и тя тук да ни вгорчава и просто един ден да дойде призовката за разводното дело. Нали? Тъй, че по-добре викайте, ако смятате, че това ще ви спаси брака. Но въпросът е такъв. 7 обиколки. 7 обиколки. Е, със сигурност още на втората или на третата или на петата вече те се питали. Господи, що пък 7? Сега не можеш ли от първия път? Човек във вяра винаги си задава въпроса. Господи, не можеш ли от първия път? Особено у нея, които искат да има деца, винаги се задава този въпрос. Или пък хората, които искат да имат работа. Или пък хората, които искат да придобият нещо добро. Скат, Господи, нали си се могаш, нали си Бог, нали си Господ? Нали ме обичаш, нали съм твое дете, нали ходя на църква, нали си чета Библията? Не може ли от първия път? Понякога трябва 7 пъти. Защото в това обикаляне се пречупва волята ни. И ние се научаваме да бъдем борбени, да бъдем силни. Кой родител не иска детето му да бъде силно? Кой родител не казва на детето си, оная сутрин, изпращам детето си в детска градина, тя се съблича якито и в същото време ставам участник в разговора между една майка от групата на дъщеря ми и дъщеря й. И дъщерята реве, еми бият ме, мамо. И майката казва, еми ти ще биеш, мама. Като те бият, бий ти. Всяко дете иска да бъде силно. Всяко дете иска да бъде под закрилата на родителя, но родителя знае, че той не винаги може да е наоколо. И детето просто трябва да се научи да се защитава. Е, аз за да ме чуе тая госпожа и да разбере колко бях праведен, казах на Беатрис, Бети, ако ти отдават лявата буза, дай дясната.
Не, истината е, че понякога християнство се превръща в едно малодушие. Давай си бузите, докато му писне да те удря, ти казва, абе, няма да удрям повече, отиви си вкъщи. Докато ги омаломощиме тия хора да ни удрят. Вярата не е това нещо. Вярата е борба, приятели. Вярата е борба в устояване на това, което по право ти принадлежи. Благословение от Бога. Борба с обстоятелствата, борба с живота. Ето защо вярата като борба е прекрасно олицетворена в тази борба. Не знае дали сте заставали в човек и дали сте се борили с него. Момчетата обичат да се борят. Аз с брат ми съм се борил, докато бех на 14 години, защото просто разбрах, че борбата ни става много опасна. За него. Не за мен. Но трябва да ви кажа, че така сме се въргалили по всичките жилища, в които сме живели в детството си, че на съседите им беше писнал. Съседът идва и вика, какво правите, бе, хора? Ми борим се. Някои хора по-рано от други хора разбират, че живота е борба. Но когато имаш противник срещу себе си, той не стои като пън. И той има ръце, и той има крака, и той е гъвкав, и той се мести, и той е подвижен. И той може да направи така, че тък му да го хванеш и си кажеш, ето тук вече ми е в ръцете, и да се обърне и контрахватка да те хвърли суплес. Натъпиха. Обяснявах тук на първото събиране, че като бях малък, нали, моите родители и всеки родител иска да разбере какво има в детето, а за да разбере, трябва да го прати тук, да го прати там. Бях квили не кръжоци, квили не мероприятия, то музика, то изкуство, то спорт. За спорта ми трябваше най-малко време да разбера, че не ставам за спортист. Но понеже бях борец и винаги съм бил борец по сърце си, казах, че си опитам в борбата. И близо 2 години бях в един детски спортен клуб за борба и съм се борил с доста хора и доста съм тръжкал. Но интересното е, че там осъзнах какво всъщност представлява живота. Живота е борба и човек трябва да се бори. За собствената си сигурност, за душата си, за живота си, за душата на ония, които обича, за техния живот, за своето и за благоденствието на всички, които са му мили. За всичко човек просто трябва да се бори. Та когато срещу тебе има един човек и ти си в борба с него, значи или той ще тръшне, или ти ще го тръшнеш. Значи целта в борбата е туш. Докато противникът ти каже, предавам се, не мога повече. Просто е така по гръб да се размаже на тепиха. И живота е точно такова нещо. То те бори, ти го бориш. То те бори, ти го бориш. Истина е, че понякога тук вица на ловджиите се преживява отново от нас. Казвали сме го и друг път, но за да ви го напомня, ще ви го кажа пак. Значи, един ловец влязал в гората и изведнъж му се изпречил една мечка и той казва, и като излязах в гората и като ми се изпречи тая мечка и почнахме да се бориме. Ту тя отгоре, ту аз отдолу. Ту тя отгоре, ту аз отдолу. Вижте сега, този разказ в Битие не ни казва кой е бил отгоре, кой е бил отдолу. Истината е, че може би Яков е бил по-слабия. Вижте, едно докосване изкриви целият крак на този човек. Но Яков каза, дори с изкривен крак няма да те пусна. Дори с навехнат крак, аз няма да те пусна, няма да се предам, докато не ме благословиш. Та въпроса не винаги е позицията, въпросът е дали се бориш, дали устояваш. Дали продължаваш напред или просто си казваш, е край, тук ме омощиха вече. Тук ми затвориха устата. Тук ми затръшнаха вратата. Дали се бориш? Защото разбираме, че живота е устроен така, дори живота в Бога е устроен така, че побеждават и бъдат благословени само нези, които устояват до край. Чел ли някой онова писание, което казва, който устои до край, ще се спаси? И тук не става въпрос само за вечния живот, приятели. Това е вече завършика на човешкия живот, на човешкия подвиг. Борбата с живота, страданията, обстоятелствата, неблагоприятните обстоятелства и така нататък. Тук става въпрос за всяко обстоятелство в живота, който устои до край. Ще победи. Ще бъде спасен. Устояваш ли? Може би хватката на живота е твърде фатална и ти си мислиш, че това е край, но искам да ти кажа, ако ти си в Бога, обстоятелствата винаги могат да се променят. Винаги. Не се предавай. Може живота да е неравностоен противник, но ти имаш право да му повелиш той да ти даде онова, което ти принадлежи. Благословение от Бога. Благословение от Бога. Това благословение няма ти бъде донесено на нетъпсия. Ти просто трябва да се пребориш за него. Ти просто трябва да се пребориш за него. Яков значише пета, значише един, който е хванал брат си за петата, значише борец също време. И след една
дълга и в известен смисъл неравностойна, но упорита борба. Яков изиска благословение от Бога. Той се бореше за благословение. И забележете, името, което му беше дадено, е Израил. Или Израел, зависи от произношението. Което в нашите Библии е преведено и се твърди, че значението му е борещ се с Бога. Значи, вероятно Яков се е борил с някаква особа, примерно ангел или някакво такова духовно същество, изпратено от Бога, което е представлявало Бога, защото след това Яков нарече мястото Фануил, понеже каза, видях Бога лице в лице и живота ми беше опазен. Живота ми беше опазен. Понякога се бориме с неща, които са много над нас. Борим се с самия Бог. Но истината е, че дори в борбата с Бога човек понякога може да устои. Може да победи. Може да промени Божието решение, Божието мнение в добра посока. Бог е за добрите неща. И понякога Той просто ще иска да се аргументираш. Не е достатъчно да изкажеш мнение. Не е достатъчно да поискаш нещо и то безусловно да ти бъде дано. Понякога родителя просто проверява мотивите на децата и бидейки готов да им даде това, което искат, просто ги пита. Защо? Защо? Тук идва борбата. Тук човекът трябва да се пребори с съмнение, с фалшиви мотивации, с фалшиви амбиции и така нататък. Добро нещо се е ревно, ако човек иска да бъде епископ, ни казва Словото Божие. Обаче не бързайте всички да ставате епископи. Тоест това също е борба. Борба, в която човек трябва да се пребори с себе си. Да се пребори с мислите си, с мотивите си, с намеренията си, с амбициите си. Нали? Така че понякога Бог иска просто да се аргументираме. Защо? И това е една борба с Бога. Борба в молитва, борба с ходатайство, в ходатайство на молитва, в която какво правиме? Преборваме се с всичко, което е фалшиво. Всичко, което по фалшив начин може да ни мотивира да получим нещо или да го имаме в живота си. В обстоятелствата на живота много пъти ще ограби здраве, ще ограби работа, ще ограби близки хора, ще ограби вяра, ще ограби любов. Всичко, което ти принадлежи. И за да ги придобиеш обратно, ти трябва просто да извървиш пътя, за да ги получиш. Ти просто трябва да завоюваш твоята обещана земя. Тя няма да дойде на готово, ако и да течат мляко и мед в нея. Млякото и меда потича, когато влезеш в земята. Но за да влезеш, си изисква усилие. Бориш се с Бога. Някои алтернативни преводи говорят за това, че всъщност това значи човек, на чиято страна Бог е. Или бориш се с Бога значи един, заедно с който Бог се бори. Като идеята е, не аз конфронтирам Бога и Бог конфронтира мен и виждате ли в молитвена борба на изкристализиране на мотиви, намерения, отношения, защо го искам, пък като го искам, какво ще правя с него и така нататък. Аз се боря с Бога, всъщност Бог е на моя страна и аз се боря с живота. И това може да се приеме така, макар че контекста на този разказ е съвършено различен. Яков се бори с личност, която го благославя и му казва името ти, ще бъде борещ се с Бога. Един от равинските коментари, които обичам да чета върху Битие, казва, че всъщност името Израел води началото си или е всъщност чиста асирийска дума от асирийската култура и тя е формирана от две думи. Сар, което значи принц или син на цар и Ел, което значи Бог. Израел значи Божий принц или онзи, в който е Божието благоволение, така да се каже. Което значи, че когато на Яков му беше дадено името Израел, не само се утвърди процеса, до който той достигна благословението, а благословението, което достигна. Защото в крайна сметка Бог му даде име, което му дава увереността, че той е Божия избран. Че той е онзи, в който е Божието благоволение. Знаем, че принца е младия син на царя, който така или иначе ще бъде наследник на благословението. Словото ни казва, че в Христос ние сме сънаследници на Бога. Ние сме сънаследници на царството. И всичко това, което Бог дава на единородния си син, го притежаваме и ние, които сме в Христос. Ето защо името ни, по смисъл също значи Израел, и ние сме духовни Израел, онези, които се борят с Бога и не само се борят с Бога за придобиване на благословение, но са го придобили, защото са синове и дъщери на царя. Вярвате ли го? Ми борете се за Него, хора. Борете се за Него. Отстоявайте позициите си. Не позволяйте просто обстоятелствата да ви прекършат.
Както вече казахме, завладяването на обещанията изисква усилия, изисква сила. Така и в Новия Завет. Някой ще каже, пастор, проповядващ разветни примери. Тук към нас вече други приложения действат. Други механизми действат. Спомнете си онзи момент, за който ни говори Евангелието от Марка. Втората глава, от първия до петия стих, ако прочетете, ще разберете, че Исус Христос е в едно село и понеже лекува безплатно, знаете, когато някой лекува безплатно, каква глъчка, какво събиране на хора на едно място и Христос е обграден от всякъде и просто няма начин да се достигне до Христос. Четирима човека носят един свой парализиран приятел и искат да го доведат до Христос, защото знаят, че в момента, в който Христос докосне този човек ще оздравее. Но както и в България, така и в Древния Израел, инвалидите нямат предимство, макар че има много знаци, които говорят за подобно предимство. Тия хора застават пред тълпата и казват, имаме паралитик, обаче не можем да го внесеме. Никой не дава правото да минеме. И тогава тези хора в своето решение на всяка цена да стигнат до Христос, защото за тях Христос е единственият начин, той е техен приятел или роднина или каквото щете да е, да оздравее, те решават да минат отгоре. Понякога човек просто трябва да мине отгоре. Та разкриват покрива на къщата, гредоредът е да се каже, тръстиката, защото така са се правили покривите в древния Израел, и спускат с въжета носилката. И ако прочетете там текста, ще разберете, че се казва така. И когато Христос видя голямата им вяра, смили се и каза на болния, встани, прощава ти се греховете. И в този ден този човек не намери само здраве, но изцеление за душата си, новорождение и ново начало. Защото Христос видя вярата на тези хора. И тяхната вяра се изразяваше в действие, в едно свято упорство, ако щете, в едно свято постоянство, в което те си бяха казали, ако не става по единия начин, ще стане по другия начин. И ако не можем да минеме през вратата, ще минем през комина. Но ще минеме. Ти готов ли си да минеш през комина, но да минеш? Важното е да се бориш. Да устояваш онова, което по право ти принадлежи. Защото вярата е борба. Вярата изисква усилие. Какво даваш, за да наследиш онова, в което вярваш, че ти принадлежи? Какво ти коства? Вярата като борба се изразява и в постоянство, в упорство, ако щете. В упорство. Спомнете си о нея причи, с които Христос насърчава слушателите си, като казва, имаше една възрастна жена, на която и бяха отнели правата или по някакъв начин беше направено злодеяние спрямо нея. И тя отиде при един съдия и търсеше правото си и чукаше упорито на вратата до момент, в който на този съдия просто му писна. И казва, добре де, ще оправим твоето дело. Христос ни даде да разберем, че вярата изисква упорство, изисква настояване, изисква определена съсредоточеност. Устояване до край. Има и друга притча, в която се казва, че един човек прие гости посред нощ и нямаше с какво да ги нагости. И отиде при свой приятел хлебар и започна да чука на вратата, дигна го по бели гащи, така да се каже, и му казва, човече, имам гости, помагай ми, трябва ми хляб. И приятели каза, бе, ти лут ли си, бе? За някакъв хляб ме дигаш и децата и жената са буди. Не чуваш ли какво става, каква гарантия се дигна в такъв? Ях, ходи, утре ще ти дам хляб. А как така ще си хода, бе? Трябва ми хляб, ти не разбра, бе. И в целият този аргумент между двамата приятели, в крайна сметка човека с хляба си казва, ще трябва да дам хляба, че поне да продължа да си поспа спокойно. Той човек беше готов да се бори с него до зазоряване. Приятеля, който имаше нужда от хляб. Понякога вярата се изразява в такова упорство, в такова настояване, в такова желание да застанеш тук на позицията си и да я устояваш до край, каквото ще да става. Вярата всъщност е съзнанието, че благословението ти принадлежи. Можем ли всички да кажем? Принадлежи. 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 То си е твое. Но трябва да го устояваш. Трябва да го устояваш. Вярата е непоколебимост, че благословението от Бога ти принадлежи. Точно тая вяра
е живял Мартин Лутер, който е знал, че чрез вяра се спасяваме по благодат, а не чрез дела. И който е знал, че тая вяра е нещо, което ни прави способни да общуваме с Бога. И в онзи момент, в който представителите на Западната църква събират един еклезиастичен събор, в който съдбата на Мартин Лутер, който все още не е глава на протестантската църква и все още не е, така да кажем, оглавил протестантската реформация, нито още е превел Библията на говоримия немски език, го запитват за неговите богословски убеждения. Събират се там свите кардинали на Западната църква и самия папа е там и те го изпитват, като му казват, вярно ли е, че чрез вяра се спасява човек? Да, вярвам, го казва той. Вярно ли е, че твърдиш, че няма нужда от църковни свещеници, за да може човек да общува с Бога? Да, вярно е, казва той. Вярно ли е това? Вярно ли е това? Вярно ли е това? Всички богословски постулати, които са ни дадени, които ние сме унаследили от реформацията. И те му казват, ако не се откажеш от тези всички свои твърдения, ако не се откажеш от идеята, че спасението е чрез вяра или че човек няма нужда от посредници и че между човека и Бога има един единствен посредник Исус Христос правен и ти ще бъдеш отлъчен. А в това време отлъчване е равностойно на смърт, защото когато един човек е бил отлъчен от църквата, всеки е можел да го убие, без да му се търси сметка за това нещо. И в момента, в който той храбър мъж е запитан по отношение на вярата си, той казва нещо, което и до ден днешен отеква в историята. Тук стоя и не ще помръдна. Друго нещо аз не зная. Тук стоя и не помръдвам. Друго нещо аз не зная. Аз съм син на Бога. Друго нещо аз не зная. От това си убеждение не ще помръдна. Благословението от Бога ми принадлежи. Тук стоя и не ще помръдна. Друго нещо аз не зная. Здравето ми принадлежи. Благословението от Бога ми принадлежи. Благословение на децата ми, на потомствата ми, ми принадлежи. Тук стоя и не ще помръдна. Затова нека наистина да живеем в оная вяра, която е борба. Която изисква усилие, постоянство и непоколебимост. И онзи, който стои до край, ще бъде благословен и спасен. Амин. Нека се изправим да завършим с молитва. Приятели, Бог е щедър, Бог е любящ, Бог е милостив. Неговите мисли за нас са за добро и за бъдеще. Божията воля за нас е добро и благо. Бог никога не е планирал за нас страдания, лишения, но тези страдания и лишения са неизбежни по пътя до достигането на това, което Бог е предназначил за нас. Затова не се предавай. Нека не отпада душата ти. Бъди силен във вяра. Устоявай на това, което ти принадлежи. Върви пътя напред и ти ще устоиш. Искай сила, ако си немощен, ако си паднал, ако светът те държи в хватка и очаква ти да кажеш, туш, край, предавам се. Искай Бог да ти даде сила, искай да ти даде сила, гигантска сила да се изправиш на крака, да се съпротивиш на всяко това обстоятелство, което е от необоговолението или благословението от Бога в живота ти. Устоявай онова, което си и което е твое. Бог ще те благослови. Затова има църква. Затова имаме нужда от общение с Бога. Затова имаме нужда от духа на истината, който да ни напомня за всяка истина, да ни утешава и да бъде сила в сърцата ни, за да продължим борбата, защото вярата е борба. Продължи да се бориш. Продължи да се бориш. Понякога трябва да се борим за това, дори усмивката да се върне на лицата ни. Искам и се във възраждане всеки да бъде усмихнат. Защото когато се усмихваме, говори, че ние сме уверени, че стоим на място, на което трябва да сме и оттам няма да помръднеме, защото друго не знаеме. Искам и със всеки от вас да стои на място си във възраждане и да каже, това е моето място. Тук стоя и не помръдвам. Друго аз не зная. Той е вон. Трябва да ви кажа, че всяка неделя аз се боря с този вон. Не ми е лесно. Някой, ако мисли, че тук човек излиза без да се тревожи, без да се безпокои. Проповедника се бори с вона. Динко ще каже дай амин. Стилян ще каже дай амин. Теди ще каже дай амин, защото знаят колко е трудна борбата с амвона. Амвона понякога изглежда планина, която просто не можем да пребродим. Извяра трябва да й кажем, махни се от мене. Сатан. Планино. Борбата
е голяма. Но тя трябва да продължи, защото това е вярата. Вярата опазих, казва апостол Павел. Попрещото извървях и сега очаквам награда. Днес ние сме в очакване на награда, ако отстояваме позициите си. Бори се за дома си, за душата си, за децата си, за работата си. Те са твои. Не ги давай никому. Стой там и не помръдвай. Защото Бог ти ги е поверил. Боже наш, благодариме ти. Благодариме ти за твоята милост към нас. Благодариме ти за това, че във вяра може да ни правиш силни, крепки, твърди и уверени. И те молим, Господи, с оная вяра, чрез която нашите деди във вяра са изкупили душите си. С оная непоколебима вяра, с която Мартин Лутер започва реформацията. И тя продължава много след смъртта му. Нека стоиме и днес непоколебимо. Твърди на мястото, на което ти си ни отредил, воювайки за него, за да спечелим душите си и душите на онези, които си ни поверил. Всичко това молим и просим в скъпото име на Господ Исус Христос и цялата църква казва. Creation's revealing your majesty. From the colors of fall to the fragrance of spring.